Здравейте на всички World Tanks фенове, аз съм Гризо и днес имам за вас един клип. Това е клановата битка между нашите любими Енгър, съответно моя клан, и които се бият срещу Казна. Това е една от битките на Майнс, от многобройните битки, които клана изигра с Казна. Ще следваме Жужарчето, т.е. неговият Т-57. Мареската прави начален спот, заедно с Техо по линията 1. За съжаление, Мареската много бързо ще умре тук. Спотнати са средните танкове на Казна. Едно е 101,7, който е залегнал в базата. Не може да видя къде попадна точно снаряда на нашия Конкуерър. Следно ние сме с две артилерии, наша тактика е с две артилерии. Както виждате тук, Лудор или... Не съм 100% сигурен дали е Лудор това, ако ме разбирате. Прави прокси спот на техните естота, които са залегнали под хълма. Съответно, при тази база е много по-лесно да се вземе добра позиция на хълма и около него. Имаме две 55-ка, които до сега бяха в водата, но сега ще се придвижат нагоре. Батчата ни слиза. Съответно, техните средни танкове се опитват да направят някакъв спот по нашите. И в този момент има леко затишие, въпреки че ние пращаме батчата на острова, както сами може да видите отгоре там. Нашата артилерия ARM успява да убие насляпо от техния Object 140, като всъщност той предполагаше, че е там. Ще увелича малко скоростта, защото все още нищо не се случва. Малко така информация, т.е. тактика се прави в момента. Двете ПСП-та тръгват към моста. Обекта, както виждате на карта, сега ще слезне долу. Да. И той най-вероятно ще отиде да ги подкрепи. Мисля, че му се скъса веригата при слизането. Не съм сигурен. Peaceful е това. Люв беше взет с един изстрел, вероятно от артилерията. Едната ни артилерия вероятно успява да сплашне 140, която е тук. И в момента отново се прави някаква тактика в опит да се пушне този фланг тук, който е по линията 1, H1 да се вземе, защото това е една доста добра позиция за снайпериране по техните залегнали естотици евентуално. Мога да ви кажа в момента, за съжаление, точно какъв е спота, но виждате как батчата и техово ръшват напред, успяват да отидат под хълма. Място на обекта е заето друг обект, който отново ARM взима страхотен демидж от неговата на другата страна. King Tiger и Emulation за два тежки танка ще се противопоставят на естотицата, която е там. Не съм сигурен дали него да гледам или насам. Съответно през това време нашия герой падна долу и сега ще се качи нагоре към хълма. Камези взима мощно демидж там. Emulation се бие срещу тяхното есто, което се поема 700 страхотни артилеристи. Изключително добре. Сега ще има engagement за хълма, който единствената цел на нашия отбор е да запази, да не се качат естотиците нагоре. С целия си барабан вкарва жужарчето, като успява за кратко да спре естотиците. Те са 4. От другата страна нашите 2 55-та остават на по един изстрел. Само Peaceful ги защитава отзад. Мисля, че те ходят там с неговия. Още два страхотни снаряда от артилеристите, защото първият беше по-як, който позволява на италянчето да вземе едното тяхно Е100. Техов взима Object 140. Двете седмици ръшват в посока към нашите ПСБ-та. Дюрекс и жужарчето тук се опитват да по някакъв начин да избутат естотиците и успяват. Продължават да си взимат демидж двете естотици, като в крайна сметка убиват едното ПСБ. Двете и седмици, исках да кажа, че продължават да си взимат. И седмица на 38 Peaceful я прибира страхотна игра от негова страна. Артилерията тук сплашва естотиците, другата артилерия трябва да стрелне скоро, стрелва и
едната изница мощно си взима. От другата страна, Амели добре си видя Емилейшен и Мистер Кинг Тигър продължават напред. За съжаление, брутален хайрол от страна едното Есто по Емилейшен, но това няма особено значение, тъй като сега италянчето и жужарчето доста сериозно могат да анулоднат върху лошите. Жаление, италянчето остава много малко кръв, но жужарчето не успява, съжаление, да убие и седмицата. Това няма никакво значение. Остава му един снаряд, който най-вероятно няма да изстреля. За съжаление, Емилейшен умира. Все още играта е 8 на 7, имаме две живи артилерии техните. Естотици са с разклатена кръв, да кажем. Много страхотен изстрел от нашата артилерия. Италянчето умира, защо му трябваше да се подава оттам, не знам. Отново леко ще увелича скоростта. Естотиците пушват Мистер Кинг Тигъра като едната банса, другата обаче за съжаление не успява. Жарчето се придвижва към качването на хълма. Мистер Кинг Тигър остава сам. Т-34 е убит отново от артилерията. Мистер Кинг Тигър се бие срещу 3 естота, които просто го триплшотват. Съответно, и седмицата се опитва да заобиколи писва, но той с една стата страхотна игра успява да убие. Остават два танка. Остават Дюрекс и Писфул с две артилерии, Корвин и Арм срещу петима техни и една артилерия, съответно. Влича съм картата, се вижда добре. Аз какво говоря? Всъщност си жужарчето е останал аз, от кой гледам. Значи трима на там колко, петима на шестима реално. Те имат с един ефективен танк повече. Като някой подсказва, че и 7, също те хоми, че подсказва, че и 7 и 3 ещотици са много малко кръв. Корвин се е прицелил в качването на хълма. Арм сега ще се прицели някъде в C7. Като жужарчето мисля, че ще слезе надолу, така че да ги пресрещне. Ещотиците при един добър барабан и добър изстрел от Арм мисля, че ще могат доста добре да контрира движението на ещотиците. Отново ще увлича скоростта, защото Т-57 се движи леко бавно. Никой не е спотнат все още. Стрелят двете артилерии, като Коруин блайндшотва тяхната артилерия. Страхотна игра от негова страна. Съм 100% сигурен дали я вие видя или просто предполагаше къде. Той може да си каже сам. Но въпреки това, според мен има доста сериозно преимущество в отбора на Казна. Писво спотват тяхната 140-ка. Много странно как няма прокси спотна тук, но той е умен и ще излезе малко по-насам. Страхотна игра от негова страна. Зей им 140-ката и сега реално той е готов. Дюрек ще отиде да прокси спотне естотиците, ако са там. Те не са там, те най-вероятно са се върнали в базата да залегнат, което е добре за нашите артилерии, които в момента се придвижват. Естотиците са залегнали с изсенсимиста от сенчестата страна на хълма, така да се каже. Жужарчето отива да лодва с барабана. Лекичко ще се подаде той, разбира се. Няма да бърза, ще свъл скоростта. Има 2 минути до края на матча. Добра позиция е взел Писфул за снайпериране. Естотица е спотната. Не съм сигурен, Корми ли си е спотна или не. Няма значение. Жарщо се опитва да даде напред. Вижда и 7, убива и 7. Сега той е спотнат. Получава един изстрел, но сметка на това вкарва на лоу ровър, разбира се. Това ще тъпо, не може да го оцели. И просто не съм 100% сигурен какво се случи тук. И за съжаление ще трябва да останем на неговия труп, защото нещо се обърка. Дюрекс между време за едното е стоя писва довърши от другото. И ето как с един доста залегнал отбор, все пак нашите хора успяха да победат. Сега ще ви покажа ендплейтовете.
Така, приготвил съм ви хората с най-много дейни черти. Разбира се, двете артилерии, едни истински, като едни истински MVP-та, Arm и Corwin. Мистер Кинг Тигър е направил страхотен деймидж. Жужарът, че той разбира се е направил добър деймидж. Какво може да кажем за Лудор? Просто акцентирам на него и както вече казах, предполагам, че всъщност не съм сигурен дали това наистина е Лудор, но може и той да е. Все пак Мареск, където умря първи, е дал повече деймидж. The fuck? Както и да е. И така, това беше една от една glorious победа на нашия клан. Надявам се да следват още много такива. Надявам се реплия да ви е харесал. Рейте се, скрайте, коментирайте, споделите с приятели канала. И до скоро!